За първия певец Давидов псалом. На теб, Господи, уповавам, да не се посрамя довека. Избави ме според правдата си, приклони към мен ухото си, побързай да ми избавиш. Бъди ми силна канара, укрепено здание, за да ме спасиш. Защото ти си моя канара и крепост, затова заради името си ръководи ме и ме направлявай. Измъкни ме от мрежата, която скришно поставиха за мен, защото ти си моя крепост. В твоята ръка предавам духа си. Ти си ме изкупил, Господи Боже, на истината. Мразя онези, които почитат суетните идоли, а аз уповавам на Господа. Ще се радвам и ще се веселя в твоята милост, защото ти си видял неволята ми, познал си утесненията на душата ми и не си ме затворил в ръката на неприятеля, поставил си краката ми на широко. Смили се над мен, Господи, защото съм в утеснение. Чезни от скръп окото ми, душата ми и цялото ми същество, защото се изнори в тъга животът ми и годините ми във въздишки, поради престъплението ми отслабна силата ми и костите ми изнемощяха. На всичките си противници станах за укор, а най-вече на ближните си и заплашило на познаниците си. Онези, които ме гледаха навън, бягаха от мен. Като някой умрял, бях забравен от сърцето на всички. Станах като счупен съд, защото съм чул клеветите на мнозина. От всякъде страх, като се наговаряха против мен и намислиха да отнемат живота ми. Но аз на теб уповавах, Господи. Казах: ти си Бог мой, в твоите ръце са времената ми. Избави ме от ръката на неприятелите ми и от тези, които ме гонят. Направи да светне лицето ти над слугата ти. Спаси ме в милосърдието си. Господи, да не се посрамя, защото съм те призовал. Нека се посрамят нечестивите, нека млъкнат в преизподнята. Нека онемеят лъжливите устни, които говорят против праведния нахално, горделиво и презрително. Колко е голяма твоята благост, която си запазил за онези, които се боят от теб, и която си показал пред човешките синове към онези, които уповават на теб. Ще ги скриеш в скривалището на присъствието си от човешките замисли, ще ги скриеш под покров от препирането на езици. Благословен да е Господ, защото си показал чудесното си милосърдие към мен в укрепен град. А в тревогата си аз бях казал: отлъчен съм от очите ти. Обаче ти послуша гласа на молбите ми, когато извиках към теб. Възлюбете Господа всички негови светии. Господ пази верните, а въздава изобилно на онези, които се държат горделиво. Дерзайте и нека се укрепи сърцето ви, всички, които се надявате на Господа. Давидов псалом по учение. Блажен онзи, чието престъпление е простено, чието грях е покрит. Блажен онзи човек, на когото Господ не вменява беззаконие и в чието дух няма измама. Когато мълчах, увехтяха костите ми, отохкането ми всеки ден, понеже денем и нощем ръката ти тежеше върху мен, влагата ми се превърна в лятна суша. Признах греха си пред теб и беззаконието си не скрих. Казах: ще изповядам на Господа престъпленията си и ти прости вината на греха ми. За това нещо нека ти се моли всеки благочестив на време, когато може да се намери то. Наистина, когато големите води преливат, те няма да стигнат до него. Ти си прибежище мое, ти ще ме пазиш от скръб, с песни на избавление ще ме окръжаваш. Аз ще те вразумя и ще те науча на пътя, по който трябва да ходиш. Ще те съветвам, като върху теб ще бъде окото ми. Не бъдете като кон или като муле, които нямат разум, за чието челюсти трябва оглавник и узда, за да ги държат. Иначе не биха се приближавали към теб. Много ще бъдат скърбите на нечестивия, но онзи, който уповава на Господа, милост ще го окръжи. Веселете се в Господа и се радвайте, праведници, и викайте с радост всички, които сте с право сърце. Радвайте се, праведници, в Господа. Прилично е за праведните да въздават хваление. Хвалете Господа с арфа. Пейте му псалми с десетострунен псалтир. Пейте му нова песен. Свирете изкусно с възклицание, защото словото на Господа е право
и всичките му дела са извършени с вярност. Той обича правда и правосъдие. Земята е пълна с милосърдието Господне. Чрез словото на Господа станаха небесата и чрез диханието на устата му цялото им множество. Той събра като куп морските води, сложи бездните в съкровищници. Нека се буй от Господа цялата земя. Нека благоговеят с боязън пред Него всичките жители на вселената. Защото Той каза и стана. Той заповяда и се затвърди. Господ осуетява намеренията на народите, прави безполезни мислите на племената. Намеренията на Господа стоят твърди довека, мислите на сърцето му от род в род. Блажен онзи народ, на когото Бог е Господ, народът, който е избрал за свое наследство. Господ гледа от небето, наблюдава всички човешки синове, от местообиталището си гледа всички земни жители. Онзи, който създаде сърцата на всички тях, който познава всичките им дела. Никой цар не се избавя чрез многобройна войска, силен мъж не се отървава чрез голямо юначество, безполезен е конят за избавление и чрез голямата си сила не може да избави никого. Ето, окото на Господа е върху онези, които се боят от Него, върху онези, които се надяват на Неговата милост, за да избави от смърт душата им и в глад да ги опази живи. Душата ни чака Господа. Той е помощ наша и щит наш, защото в Него ще се весели сърцето ни, понеже на Неговото свято име уповахме. Дано бъде милостта ти, Господи, върху нас, както сме се надявали на Теб. Псалом на Давид, когато се престори на лут пред Авимелех, който го пусна да си отиде. На еврейски език азбучен псалом. Ще благославям Господа по всяко време, похвала към Него ще бъде винаги в устата ми. С Господа ще се хвали душата ми, смирените ще чуят това и ще се зарадват. Величайте Господа с мен и заедно нека възвеличим името му. Потърсих Господа и Той ме послуша и от всичките ми страхове ме избави. Погледнаха към Него и светнаха очите им и лицата им никога няма да се посрамят. Този сиромах извика и Господ го послуша и от всичките му неволи го избави. Ангелът на Господа застава около нези, които се боят от Него и ги избавя. Вкусете и вижте, че Господ е благ. Блажен онзи човек, който уповава на Него. Бойте се от Господа, вие Негови светии, защото за боещите се от Него няма оскъдност. Лъвчетата търпят нужда и глад, но онези, които търсят Господа, няма да бъдат в оскъдност за никое добро. Елате, синове, послушайте мен, ще ви науча на страх от Господа. Желая ли човек живот, обича ли дългоденствие, за да види добрини? Пази езика си от зло и устните си от лъжливо говорене. Отклонявай се от злото и върши доброто. Търси мира и се стреми към Него. Очите на Господа са върху праведните и ушите му към техния вик. Лицето на Господа е против онези, които вършат зло, за да изтреби помена им от земята. Праведните извикаха и Господ послуша и от всичките им беди ги избави. Господ е близо до онези, които са със съкрушено сърце и спасява онези, които са с разкаян дух. Много са неволите на праведния, но Господ го избавя от всички тях. Той пази всичките му кости, нито една от тях не се струшава. Злощастието ще затрие грешния и онези, които мразят праведния, ще бъдат осъдени. Господ изкупва душата на слугите си, и от онези, които уповават на Него, нито един няма да бъде осъден. Давидов псалом. Бори се, Господи, с онези, които се борят с мен. Воювай против онези, които воюват против мен. Вземи оръжие и щит, и стани да ми помагаш. Изтръгни и копие, и затвори пътя на преследвачите ми. Кажи на душата ми, аз съм избавител Твой. Нека се посрамят и се опозорят онези, които искат да погубят душата ми. Нека се върнат назад и се смутят онези, които ми мислят зло. Нека бъдат като плява пред вятъра и ангелът Господен да ги гони. Нека бъде пътят им тъмен и хлъзгав и ангел Господен да ги гони. Защото без причина скриха за мен мрежата си в трап, без причина изкопаха яма за душата ми.
да дойде върху всеки един от тях неочаквана погибел, и мрежата му, която е скрил, нека улови самия него, той нека падне в същата погибел, а моята душа ще се весели в Господа, ще се радва в избавлението му, всичките ми кости ще кажат: Господи, кой е подобен на теб, който избавяш сиромаха от по-силния от него, да, сиромаха и немощния от грабителя му. Несправедливи свидетели въстават и ме питат за неща, за които аз не зная нищо. Въздават ми зло за добро, за да бъде в оскъдност душата ми. А аз, когато те болетуваха, се обличах във вретище, смирявах с пост душата си, и молитвата ми се връщаше в пазвата ми и се повтаряше. Отнасях се като с приятел, като с мой брат, ходех наведен и нажален, както кога жалее някой майка си. Но когато се препънах в пътя си, те се зарадваха и се събраха. Побойници се събраха против мен, хора, които аз не знаех. Нараняваха ме, без да престават. Като нечестивите смешници в пиршества, скърцаха на мен с зъби. Господи, до кога ще гледаш? Избави душата ми от злодействата им, живота ми от тези лъвове. Аз ще те славословя в голямо събрание, ще те хваля между многоброен народ, да не тържествуват над мен онези, които несправедливо враждуват против мен, нито да намигват с очи онези, които ме мразят без причина, защото не говорят за мир, а измислят лъжливи думи против тихите на земята. Да, те отвориха широко срещу мен устата си, казваха: О-хо-хо, очите ни видяха. Ти си видял, Господи, да не премълчиш. Господи, да не се отдалечиш от мен. Стани и се събуди за съда ми, за делото ми, Боже мой и Господи мой. Съди ме, Господи, Боже мой, според правдата си, и да не тържествуват над мен. Да не кажат в сърцето си: ето желанието ни се изпълни, нито да кажат: погълнахме го. Да се посрамят и се опозорят заедно всички онези, които се радват на злощастието ми, да се облекат със срам и с позор онези, които се големеят против мен, да възклицават и да се зарадват онези, които благоприятстват за правото ми дело, и нека винаги казват: да се възвеличи Господ, който желая благоденствие на слугата си, и езикът ми ще разказва Твоята правда и Твоята хвала всеки ден. Сине мой, пази думите ми и запазвай заповедите ми у себе си. Пази заповедите ми и ще живееш, и поуката ми като зениците на очите си. Завържи ги за пръстите си, напиши ги на плочата на сърцето си. Кажи на мъдростта: сестра си ми, и наречи разума: роднина, за да те пазят от чужда жена, от чужда жена, която ласкае с думите си. Понеже като поглеждах през решетките на прозореца на къщата си, видях сред безумните, забелязах между младежите един млад, безумен човек, който минаваше по улицата близо до ъгъла й и отиваше по пътя към къщата й. Беше в дръзгавината, когато се свечери, в мрака на нощта и в тъмнината, и го посрещна жена, облечена като блудница и с хитро сърце, бъбрива и упорита. Краката й не остават в къщи, кога по улиците, кога по площадите, тя причаква при всеки ъгъл. Като го хвана, целуна го и с безсрамно лице му каза: като бях задължена да принеса мирни жертви, днес изпълних оброците си, затова излязох да те посрещна, с желание да видя лицето ти, и те намерих. Послала съм легло с красиви покривки, с шарени платове от египетска прежда. Покадила съм леглото си със смирна, алоя и канела. Ела, нека се наситим с любов до зори, нека се насладим с милувки, защото мъжът ми не е у дома, замина на дълъг път, взеки си я с пари в ръката си, чак на пълнолуние ще се върне от дома. С многото си придумки тя го прилъга, привлече го с ласкателството на устните си. Изведнъж той тръгна след нея, както отива говедо на клане, или както безумен в окови за наказание, докато стрела прониза дроба му, както птица бърза към примката, без да знае, че това е против живота й. И така, сега, синове, послушайте ме и внимавайте в думите на устата ми, да не се отклонява сърцето ти в пътищата й, не се заблуждавай в пътеките й, защото мнозина е направила да паднат ранени,
и силни са всичките убити от нея. Домът ти е път към ада и води надолу в клетките на смъртта.